Здравейте всички, аз съм TNT B123 и днес ще снимам синглплеер в моя survival. Аз съм го развил, не съм снимал преди това, защото ме мързеше. И така, тук съм в мината и сега ще ви покажа моя хом. Тук си продължих. Снимам и в сървъри, но в момента е 2 без 20 през нощта и никой не всеки се обажда по скайп, защото аз обичам да лафа и да играя. Но обичам така самичък, но сега се наложил така. Това е моята мина, не е много надълбоко. Не съм се чак толкова развил, но така е. Това е моята скапана къща. Ето я. На втория етаж често така, тук пода, тук какво ще ви покажа. Да, тук мислих натам да си направя едно мощ от тук до там, размислих, но в момента се пуснал написвал, защото преди малко умрях от едно зомби и затова не ми се искаш пак. Тук малко гафра се получи, но сега ще го оставя така, защото сега няма материали. Какво ще ви кажа? Сега ще продължа копането в мината. Да продължим. Аз няма да снимам само на синглплеер. Може и на други такива работи. Така че само първо нещо да снимам. Ще имам в моята фейсбук страница, също абонирайте се. Значи аз ще с един мой приятел, така да се каже, ще направим сървър, който ще бъде private. Все още не сме го измислили дали да бъде private или официален, но ако бъде private, ние ще подцъкаме малко и после ще направим кандидатури за това, за сървъра, така че който иска да се абонира, да следи на моите видеоклипове, аз ще дам линки на моя приятел видеоклиповете, който снима на Survival също. Тук нищо не е креатив, ако искате ще ви покажа тук. Не може геймът едно, така че. Тук нещо. Има. Не съм се много развил чак толкова, колкото да кажете, че вау, това колко се е развил. Не чак толкова, но все пак се развива, но тук трябваше да взема една айрон кирка. Трябва да се върна догоре. Давайте ми идеи къща ли да построя нещо, апгрейд на къщата ли да направим в коментарите на клипа. Това ще бъде първи епизод от оцеляването ми, така че аз съм TNT. Вижте, аз съм Вау, Стив. Сега ще си купувам Майнкрафт. Тук трябва да го направя в Cobblestone или в дърво. Да, колето ще ми трябва. Всъщност аз какво правя? Да, сетих се. Така. И дали ще ми стигнат? Не, няма да ми стигнат точно за full set. Иначе ще хора така. Трябваше да направим една кирка. Така. Правихме една кирка навътре, става ден. Аз след малко ще отида да посеча малко дърва, така да се каже. Този клип няма да е толкова дълъг, ще бъде по-скоро информативен. Няма да бъде по-скоро, да. Ще има и част от геймплей тук, но сега тук песнаме да си ударим се главата от тия стени тук. О, чънка ми падна! Прави се. Така.
Редстоун. На кое ниво съм на друг? На 13. На 10-то ниво Iron. What the fuck? Чакай всеки случай да не попадна в лава. Не, няма да попадна в лава. Аз снимам в един сервер, в който там участва Boeing. В смисъл, то не е всички Boeing, аз само викам, че се правиш на Boeing. Изкопирва EvilSide, къща на EvilSide със средства от системата. Може да снимам в този сервер, който сега ви казах. 7 ниво, така. О, от това. Диаманти! О, yeah! Апартамент диаманти. Как? Нищо не е нагласен да ви го виж, че въобще не съм се развил. Така че... 4 диаманта доста. Не са като някаквите бебета, които намерих диаманти, намерих диаманти. Да, въобще. Голема работа, като се намеря 4 диаманта, намерял съм и повече. Да не имах кирка с коприрано докосване. Ще ми се да взем този стол. Пък е така да направим тук. До сега съм намирал един път, два пъти емералд. Не съм оцелвал съм, така да се каже. Как цепи. До кирка. И се кача до фона. Мисля да слагат и неща и да спирам клипа. Това беше, да верно, по-скоро беше информативен клип. Да кажем, още един път, още веднъж абонирайте се. Гледайте моите клипчета, ще дам линки на моя приятел клипчетата. Ако искате текстчер пак, аз ще... Който иска текстчер пак, да напиша в коментара какъв е текстчер пак. Може да ми е по-удобно да го напишем просто Faultful. Той се казва Faultful. Подобно, то май е Yobicraft. Някакво такава. Да. Това беше от мен. Това аз бях TNT Base 23. И... Чао, чао!